Здравейте хора, здравейте, аз съм Вал и това е следващия клип. В този клип, както обещах в оцеляване на предела, ще си строим къща. Това е първи сезон, трети епизод и това е в момента начално клипче да ви кажа какви материали ще ми трябват и колко са за самата къща. Материалите, които са такова дърво на дъски, обработено 1190. Стълбички от такова бяло нормално дърво 300, 64 64 нормално дърво, 150 по-тъмно дърво, което е до нашата къща, където се намира, 68 такива пак абсолютно същите дъски, обработено дърво, 71 стълбички, не стълбички, а оградки, 24 трижердор, не мога да сетя как се казва на български, да, ще го видите, 216 камък, 96 стъкла, 12 врати, 72 листа и 10 стълбички. И това ще ми трябва и да, и сега ще си изравня мястото. Сега спирам клипа този и ще го смеся с другия. Сега ще си изравня мястото и ще почна да снимам, като вече имам всички материали и абсолютно всичко. До скоро. Хора, малък плюс, докато си купая да събирам камък, защото ви казах какво ми трябва. Намерих мина, в която има диаманти. Много яко, а? И в момента ще ги щупя. Охо. Да пуснем една вода. Сега да нося само кирката, да не ми свърши от мен малко. Само това е малък плюс. Добре хора, аз пак си продължавам с щупенето и вас да оставам. Айде. И здравейте хора. Вече събрах материала и направихме огражденията на къщата. И смятам вече да започваме с началото. Надявам се да не го деля на части. Сигурно ще бъде изрязано вече като съм направил началото. Но сега ще видим. Ето тук са абсолютно всички материали, които ще ни трябват. Ето тук са диамантите, намерих малко лапис, както виждате у мен имам айрон. Значи сега първо ми трябва на кирка, за да мога... не кирка, а лопата, съжалявам. И ето това буквално са огражденията. 18 на 28. Ох, насечено. И сега идва време на дългото копание. Сигурно ще бъде скипнато вече, като съм го изкопал. И така хора, както гледате, четих всичко. И има много камък. Така. Е малко черно дърво. Защото то ми е най-много в излишък. Да направим един чест за боклуци. Така. Сега е време да взимаме сумата неща. И да започваме. Така. Тук, доколкото се спомням, когато го строиш, ми трябва абсолютно целият камък. Даже може да ми остане, защото той някъде 3 стака и половина трябва да изхарча, ама няма да е толкова явно. Така, вземем си малко повече дърво. И
Само се изпукам пръсти, защото нещо ме заболяха. Извините. И нека започваме. Сигурно това пак ще го кътна, трябва абсолютно всичко отдолу да го запълня с дърво.
Така, хора, някои неща в момента не ги казах, защото бях с изключен микрофон, без да разбира нищо. Първо, прецаках доста къщата, трябваше да я местя с едно купче по-камен, но това все равно ще го кътна, защото хич не е интересно. В момента все равно вече половин час се бавя и даже не знам дали да има втори епизод за къщата. Ама даже и да има втори епизод, няма да е скоро. Ще е скоро, извините, но няма да е скоро това приключването на този. И така, готов съм с пода. Predator says %. Така. Добре, хора. Пак започвам да мълча и така. Така, хора, с това сме готови. Това спам иде. Така. Добре, нека да си продължим нещата. Така. Predator says Zaz. Всичките неща си ги използвах, само да видя някъде да съм изпуснал. Да гледам, не. Сега какво следваше, само да сетя една минутка. Да го гледам. Да са тия наред. Само една минутка. Така. С това съм готов. И е време да се залавим за къщата. Освен ако не съм забравил нещо долу. Немай. Мисля, че всичко е наред сега. Да си оставим нещата, които за сега няма да ни трябват. Стъклата. Така. Да видим, ще ми трябва сега доста дърво. Не знам защо ми се струва, че дървото хич няма ми стигне, ама нека да видим. Така. Така.
вече се замислих. Така. И сега даваме едно назад, ако не се лъжа. Да, така беше. Така. Добре, това е готово. Буквално е така трябва да стане. Точно на ето това да спреш. И най-вече да започваме нагоре нещата. Само спомням се колко блока трябваше да бъде нагоре. Май беше 4. Да, 4. Опа, 5 съжалявам. 4 с 1, без след това 1, 2, 3, 4. Само че тук май трябваше да е 5. Да видим как става. Абе, сега някак го направим по този начин. Направих си отделен клип как го правя на такова, как се казва. Отделен клип как го правя на такъв сервер. Полосъгдите. И гледам него. Сега се пусна клипа. Добре. Да, точно май така трябва да стане. Опа. Така. Не баш така. Е така вече трябва да стане. Докато гледам клипа, малко се стреснах, че общо взето така трябва да стане, ама само че няма да си така, след малко ще го издълбая по един друг начин. Ще сложа стъкло, глупости и трябва вече да започвам с стъклата и глупостите. Първо ще направя място за вратия. Леко. Имам черно дърво. Ще сложа черни врати да е по-яко. Сам да го видя. До 12 врати. Ще ме стигнат. Опа. Добре. Така. Сега се стъмва. На мен ми пречи малко да подълбая докато се мръква. Така. Нека сега да огледам. Така, тук. Това не трябва да го има. Това също. И буквално е така, трябва да се получи от всяка страна.
О, така. Ще ви покажа после какво ще направим. Казвам ви, ще стане много интересно. Това е както да е. Мисля, че е време да почвам, ама проблем. Добре, ме интересува. Ще изпълня такова дърво. Трябва ми едно друго, ама с каквото разполагаме, защото малко трудно така. Сега трябва буквално да ходя до една планина там, който няма да стане. Това. Опа. Между другото ще ни трябват 24 такива, затова не ги направих всичките. Добре. Тия ми стигнаха се, трябва да взема стъкло, но не е всичкото взема. Така. И нека вече да я шугаркейна ми пораснало. Така. Така, стъклото е готово и май вече следва най-гадната част. Дай си помисля дали има нещо друго. Така, това е готово. Вътре после ще го украсяваме. Така. Добре. Ако затворих всички врати. Те ми трябват безброй. Такива стълбички и глупости. Така, това също. Добре. Нека да почваме. Само да видя клипа какво прави тук. Добре. Така. Започваме. Тук съм направил по доста странен начин, ама както съм го направил, така ще бъде. Да, трябваме тъмни стълбички. Добре. Хапнем. И да продължим нагоре.
Така. Ще има тука. Така. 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 Добре. Да не падна, че после... Аз без това трябва да слезна. Гледам, че на креатива така спокойно съм си летял и съм си го правил така. Но ще го забравя после лошо. Това ще го оставя така за малко. Добре. Така. Не. Опа. Паднах тук много долу. Нека сега... Добре. Време е да лягам да спа, защото скоро без това съм мръкне. Така. Добре. Добре. Тук много прибързах и сбърках това купче. Добре. Само да не падна. И от другата страна пак същото. И сигурно ще приключвам до тук. Нямам повече да играя в сервера, то аз изобщо повече не играя, когато приключа видеоклипа. Чакам да почна клип и тогава да
игре, но да, също иска да питам. Искате да играя зад кадър, да събирам материали и когато има нещо ново да го качвам, в смисъл така както началото на клипа, така отделни клипчета, какво съм намерил, какво съм направил и да, така, общо взето ще довърша това и ще приключвам. Добре. Смятам вече до тук да го оставам. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се. Лайкните клипа. Кажете дали добре става къщата. И във втора част ще я довършим. Даже аз май втора част сега ще я направя. Зависи. Ако ми се занимава и така. Добре, хора. Айде, приятен ден, приятна вечер и бай от мен.